Здравейте на всички и добре дошли в моят аудиоканал по клинична психология. Тук в този канал ще споделям моите мисли, моите чувства и моите разбирания за различните психологически теми и явления. Всичко, което споделям с вас, не е копирано буквално от учебник, а е дословно разказано с мои думи, моята интерпретация, моите разбирания, моят личен подход към психологията. Ще говорим за теми, които ме вълнуват и за начините как да разберем себе си и другите по-добре. Ако намирате моите разсъждения за интересни или полезни, можете да се абонирате за канала ми, за да слушате новите ми аудиа. Ще се радвам наистина да споделя моите мисли с вас и да учим заедно. Всичкият този учебен материал, който споделям с вас, съм го изучавала в едно холандско училище, но аз определям къде, кога и какво с кого да споделя. Живея вече в Белгия близо 4 години. Говоря свободно холандски език, говоря български език, разбира се, това е майчиният ми роден език. Говоря английски език, говоря сръбски език, говоря гръцки език, говоря турски език и започнах вече да разбирам и по-малко да говоря и румънски език. Благодаря ви, че ме слушате и до нови срещи! Здравейте и добро утро на всички! Аз съм Диляна, гласът зад кадър, и това е моят аудиодневник по клинична психология. Днес ще говорим за психологията, психиатрията, за нормата, отклоняващото се поведение и психичните разстройства, но всъщност това го говорихме в моите предни аудиосерии. Това всъщност ще бъде обобщението на това всичко, на всички теми, които до сега разглеждахме в моят аудиоканал. И научихме, че психопатологията по-точно е част от науката, която описва, изследва и третира психическите разстройства. Това поле се изучава както от клиничната психология, така и от психиатрията. Важно е да се знае обаче, че не всеки психолог автоматично е терапевт. Университетското образование по принцип по психология не означава автоматично, че човек е регистриран да предоставя терапевтични услуги. И това се регулира от професионални регистри, като например в Холандия професионалният регистър за психолози се нарича BAG. И там са регистрирани всички психолози клинични, които са квалифицирани за това. В клиничната психология има няколко термина, които са тясно свързани. Това са отклоняващото поведение, психическото разстройство, нормата и тежестта. Както го говорихме, ласт и норма на холандски език. Преведено на български норма и тежест. Отклоняващото се поведение винаги се разглежда спрямо нормата и често причинява напрежение както за човека, така и за неговата среда. Съществуват 5 основни критерия, по които можем да разпознаем отклоняващото се поведение. Първият критерий е, че страдащия усеща страдание. Вторият критерий – действията са му дисфункционални. Третата реакция – поведението му е ирационално. Четвъртата реакция е, че е невъзможно да се предвидят неговите намерения. Петият критерий
е неконвенционалното поведение. Това е различно поведение от обичайното. Дори здравите хора обаче понякога могат да проявят неефективно или дисфункционално поведение. И това обикновено е временен проблем, свързан най-често с адаптацията към промяна в ситуацията или промяна а, в, в живота. Да. Хората могат да изпитат също така психически трудности поради засягане на тяхното съществуване или поради психосоциални проблеми. Но едно психическо затруднение не означава автоматично психическо разстройство. То всъщност съществува в област между здраво и нездраво поведение, както говорихме в предните аудиоепизоди. И по различните реакции точно можем да определим кое е здраво поведение, кое поведение се намира в средната зона или в сивата зона, както вече говорихме, хатхрайс хабит, сивата зона, хазонт хадрах, здравното поведение, а отклоняващото вече е в червената зона към психопатологията. И в нашият репертуар на поведение имаме това, което е видимо за другите, примерно действията ни, които могат да се наблюдават. Освен тях, имаме и вътрешни репертуари. Това са нашите умения, процесите на мислене, нагласите ни, които обаче пък са невидими за околните. И всички тези репертуари са взаимно свързани и влияят на начина, по който ние се държим, къде се намираме и с кого сме. Качеството на нашия репертуар на поведение е тясно свързано с психическото здраве. Понякога има дълбоко вкоренен проблем, примерно, или фундаментален дефект в нашия репертуар. Поведенческите проблеми, които произлизат от него, вече не са временни, а имат по-широк обхват. В благоприятни условия, дори такъв дефектен фундамент може да изгради по-развит и функционален репертуар. Но вероятността той да се запази пък стабилен намалява, ако се появят, разбира се, значими стресови събития, както говорихме в предните ми аудиа. И разбира се, различните хора се намират в различни ситуации или в различни позиции. Някой с нормално поведение, някой с психосоциални проблеми или с психопатология, попада в зоната на психопатологията, някой пък дори с отклоняващо се поведение. И точно ролята на коуч, ментор или преподавател е да оптимизира поведението, докато психосоциалният помощник помага за прекъсване на дисфункционалните модели, а професионалната здравна грижа третира съществуващите разстройства. И това беше прегледа на ключовите понятия в клиничната психология и психиатрията. Благодаря, че ме слушате. Аз съм Диляна, гласът зад кадър. Желая ви усмихнат, прекрасен и щастлив ден! Здравейте на всички! Добре дошли в моят аудиоканал по клинична психология. Аз съм Диляна, гласът зад кадър. И днес ще разгледаме една нова тема. Класификация и диагностични системи или DSM. И какво точно представлява DSM? DSM е най-често използваната класификационна система в Холандия и в Белгия. Тя е разработена от Американската психиатрична асоциация и представлява диагностичен и статистически наръчник за психични разстройства. DSM
описва различни групови разстройства и дава критерии за поставяне на диагноза. Последната версия на DSM-5 е разработвана дълги години от стотици специалисти. За всяко разстройство се формулират характерни симптоми, които трябва да присъстват при пациента, за да се постави точната диагноза. Класификацията на психичните разстройства има за цел да подреди разстройствата в категории според техните характеристики. И съществуват няколко подхода или няколко характеристики, по които може да се класифицират психичните разстройства. Това е категориална и дименсионална квалификация, монотетична и политетична класификация, иерархична и паралелна класификация, класификация по симптоми и патогенетичен механизъм. При категориалната класификация, т.е. при класическата категоризация, се разпределят индивидите в групи според техните характеристики. Границите между категориите често се припокриват, но всеки индивид принадлежи към един основен прототип на групата. И това помага да се оцени дали лицето принадлежи към определена категория, дали принадлежи към определена категория или не. Категориите се използват и за диференциална диагностика, за да се различат сходните разстройства. Дименсионалната класификация, при дименсионалната класификация, характеристиките на индивида се поставят на линия и така се вижда степента на проявление на симптомите и така може да се определи къде точно попада лицето спрямо нормата или отклонението. Монотетичната и политетичната класификация. При монотетичната класификация индивидът трябва да притежава специфични характеристики, за да принадлежи към тази категория. При политетичната класификация е достатъчно да притежава минимален брой характеристики от този списък, нали? И различни хора пък могат да бъдат класифицирани в една и съща категория на базата на различна комбинация обаче от симптоми. Тоест, класификацията и диагностиката на психичните разстройства позволяват по-добро разбиране на проблема, по-точна оценка и по-ефективно лечение, разбира се. Клиничният психолог, психиатърът и психосоциалният специалист работят всички заедно, за да оптимизират поведението и да подпомогнат адаптацията на индивида евентуално към обществената среда. Благодаря, че ме слушате. Желая ви прекрасен, страхотен и усмихнат ден и до нови срещи!